След тези тревожни факти за реалностите в здравната система и тежки обвинения за отговорниците за това положение, минаваме към нещо много по-положително и зареждащо. Пред мен в студиото са победителите от първата фаза на международния конкурс на НАСА за космически приложения. Казвам здравейте на Мартин, Георги и Борислав, както и на ръководителя, организатора на това събитие, Милена Крумова. И искам да разбера по какъв начин, всъщност, какво се случи в този конкурс, с какво спечелихте журито след рекламите, така че останете с нас и ще се видим веднага след рекламите, за да разберем дали и как България може отново, името на България отново да полети в космоса. Здравейте отново на всички! В неделя имаше едно състезание, което сега Милена ще ни представи. Какво се случи в неделя и какъв беше този конкурс, който спечелиха тези момчета? Здравейте, благодаря за поканата да споделим пред България за постиженията на българските екипи на национално ниво. Space Apps Challenge е инициатива, която се организира за трети пореден път в света и ние сме изключително щастливи, че България участва за втора поредна година в София, в Технически университет и в Природо-математическата гимназия в Бургас. Благодаря на Николета Петрова за подкрепата специално. Българските екипи тази година направиха една крачка повече, тъй като миналата година разработените проекти бяха 24, а тази година са повече от 30. Към момента България ще бъде представена от 6 проекта на национално ниво. Те са изключително добри проекти и сега колегите ще разкажат за тяхните разработки. Като инициативата е инициатива на НАСА за разработване на решения с отворен код и тя позволява на хората да си сътрудничат глобално, да имат принос към решаването на глобалните проблеми, засягащи живота на планетата Земя и на космоса. И много е добре за младите хора, когато имат повече участия, така имат постижения и това да бъде една от техните стъпки към последващите успехи. Да. Само да попитам, това последна фаза на конкурса ли и това, както казахме, е един етап от състезанието, което е организирано от НАСА? Това е класирането на национално ниво, както всяка една локация по света. В света колко страни участват? Тази година има около 100 локации, като две от тях са български, София и Бургас. Като в състезанието можеше да се участва и виртуално, това е голямо предимство и всеки можеше да се включи. Надяваме се да има такива участници от други места в България. Сега очакваме глобалните финали, когато ще бъдат избрани най-добрите 6 проекта глобално. Стискаме палци на българските. Кога е екипи. Това? Това очакваме да стане през май, най-късно юни, но мисля, че май ще бъдат обявени глобалните финалисти. Добре, това беше за конкурса. А кажете сега, може би към теб, Мартина, да се обърна първо. С какво спечелихте журито? Разкажете ми за вашите проекти, какво нещо може да изпратим като българи, като български имена, като България в космоса. И това ще може ли да стане? Ами аз участвах с два проекта едновременно в Бургас и в София, като бях на място в Бургас, а пък в София участвах с колегите, които са до мен. Като цяло... Какъв ти беше проекта? За Бургас или за София? Ами и за двата. В Бургас направихме автономен робот, който да може да бъде пуснат навсякъде и чертае сам карти, като наживо предава информация, но отделно предава видео и изпраща и снимки от мястото, където е пуснат. Това, между другото, мен много ме интересува, защото аз в последната година станах точно популярен благодарение на това нещо, което правих с предаване на живо, на картини, на снимки. Може би някой ден да имаме такъв робот на мое място, така ли? Това ли означава? Ами да, ние по-скоро го разгледахме като платформа, която да може да бъде използвана за в бъдещето за изпращане на други планети, да. Но да бъде използвана и на място, за да може ученици и обучаващи си хора да могат да го използват лесно. Интерактивност, т.е. Точно така. Страхотно. Какъв беше твоя проект? Ами нашия проект, който направихме с колегите тук, е мобилна метеорологична станция, която цели да изгради една мрежа, за да можем да правим статистика за глобалното затопляне. Страхотно. Това е в момента доста нужно. Аз, като всички останали хора, си мислим какво се случва с природата, а пък да оценим
промените в първият етап, нали така? Да. Ами, страхотно звучи. Едно голямо предимство от тяхната станция е, че тя може да бъде разработена и като устройство, с което всеки човек от телефона си да проверява каква е температурата, влажността на въздуха, атмосферното налягане и бъдеща прогноза, да, за места, които са около тях и далече от тях. Тоест, ако в момента ще пътувам към Бургас, аз мога да проверя какво е времето там и да си направя планове как да се облека. И така няма да имаме грешни прогнози от хората по телевизията. Да, да, да. И в интернет съответно. Еми точно това е мигновеността на информацията, която благодарение на новите технологии минава отвъд традиционните медии, прогнози и така нататък. А кажи ми, какъв беше твой проект? Ами, ние всъщност участваме с един проект. Не, нямаме различни проекти в София специално. Като моята част, аз основно се занимавах с софтуерната част на нещата. Софтуерна, значи ти, да, си този, който изписва кодовете. И, да, основно да. А къде учите, между другото? В Техническия университет. В Техническия университет в София сте. Коя година сте? Първокурсници. Първокурсници. И въпреки това постигате, печелите в конкурс за нови технологии, изобщо за иновативни технологии. Това е похвално. Много е важно желанието, с което се участва, и всеки човек, който има желание и смята, че има идея, която може да бъде реализирана и да бъде интересна, да участва. А това искам да ви питам, тези ваши идеи надявате ли се да бъдат реализирани, а не да остане просто на една фаза проект, каквото сигурност не е най-мотивиращото нещо? Ами ще направим кампания в Kickstarter и се надяваме да се бере. В Kickstarter, да. Какво? Обясни за нашите зрители, които не знаят какво е Kickstarter. Това е една платформа, която събира дарения с цел спонсориране на различни проекти. Да. А скъпи ли са, за да се реализират, примерно, вашите? Устойности ли сте ги горе-долу или? Нашата цел на метеорологичната станция е тя да бъде изключително ефтина, така че много хора да могат да се позволят. Да. А то е като нещо, като машинка, която носим за себе си ли е? Или е приложение, което се свързва до някаква глобална информация? Фактически и двете. И двете? Да. Имаме си едно устройство, което е такива размери, изключително малко, и може да се сложи където се пожелае потребителя, и отделно се свързва с него чрез приложенията ни за Android и за Windows. Да. Тоест нещо в колата си го слагаме и това си ходим с него или в чандата и знаем какво. Да, то е свързано с мобилния ви телефон през Bluetooth или през друга връзка и може да изпраща данните нон-стоп. Тоест ние може да проверим какво е времето в момента навън, а може да се настрои по даден начин на определено време да проверява какво е времето, температурите и така нататък. Страхотно. Каква е следващата фаза в това състезание? Тоест вие с този проект отивате на по-големия конкурс. Ще го допълвате ли като идеи, като апгрейди, т.е. допълнения към този проект, ще има ли от сега това, което сте направили и следващата фаза, или просто ще се опитате да максимално работиш? Как стават нещата? Ами за следващата фаза трябва да направим 30 секундни видеа, които да представят максимално добре нашите проекти и ще бъдем оценявани на база на тези видеа. А къде може да ги видим видеата, като са готови? В сайта на NASA, Space Apps Challenge. В сайта на NASA. SpaceAppsChallenge.org. Да, между другото, може да ни пращате информация на нашата Facebook страница на предаването Седмицата на живо. Ще пуснем тези видеа, които ще направите, така че да ги видят повече хора и евентуално там ще се гласува ли нещо или просто жури ще ги оценява? Искам да кажа, че на национално ниво журито класира най-добрите два проекта за София в категорията най-добро използване на данни и категорията най-добро използване на хардуер. Тоест имаме два най-добри проекта за София в тези категории и най-добри два проекта в тези категории за Бургас. Зрителите и така хората гласуваха на локално ниво за София и за Бургас за най-добрият проект, който е друг проект, той е с друго наименование. Видеото също ще бъде публикувано и ще бъде достъпно да бъде гледаемо, но да, от всичките локации по света, т.е. около 100, от всяка една локация ще имаме по едно решение, което е в категорията People's Choice, гласуване от публиката или от хората. И на глобалните финали нас ще определи от тези около 100 проекта в тази категория People's Choice, кои са най-добрите 25, стискаме палци на българските два проекта да бъдат сред тях. И финалната фаза
ще бъде глобално хората по света да гласуват за най-доброто решение в тази категория People's Choice. Само да припомня, че от миналата година българското решение беше класирано в тази категория People's Choice глобално и взе наградата на НАСА и колегите присъстваха на живо на изстрелването на совалката Мейвън в Майами, Флорида. И още нещо искам да кажа специално за младите хора и не само за младите хора, а за талантливите, че е много добре да се включват и да участват в такива инициативи, което е предпоставка за техните бъдещи успехи, защото много често се случва хората да се оплакват какво им пречи, че нали, има различни препятствия за това да успеят. Смятам, че точно условията, в които ние живеем в България, би следвало да ни амбицират да имаме успехи така и на национално, и на глобално ниво и да представяме България по най-добрият начин и по-нататък да имаме удовлетвореност от постиженията, както на колегите в екипа, така и за институцията, всеки в която работи или представлява, така и най-вече българските граждани да чуват хубавите новини и да се радват от българските успехи. Така е. Наистина това, такъв тип новини са важни, те са позитивни, зареждат и ни карат в така доста тъжния и сив свят да се радваме на нещо, което наистина има смисъл. Аз това исках да ви попитам също, как се виждате вие след 5 години? Този въпрос е така доста особен, но в България ли се виждате, в чужбина ли се виждате, отвъд клишетата, нали, отвъд простите клишета, къде мислите да се реализирате и изобщо? Нека аз започна, аз не съм мислил много по този въпрос, защото аз действам на момента. Правя си някакви краткосрочни планове, че в дългосрочен план се виждам отново тука. Разработваш международни проекти и български проекти. Да. Вие? Аз също се надявам да остана тук, но в момента не мога да кажа нищо, защото нещата излизат на момента. Ето, пример, е проектът на НАСА. Да. Буквално за един месец разбрах, че го правим, направихме го. Нямаше как да бъде планирано преди това. Тоест на момента идва решението. На момента идва нещо, да. И сега имаме и възможност да продължаваме да го реализираме. Аз споделям мнението на колегите ми, само се надявам в бъдеще да може да имаме още съвместни разработки с тях. Еми, очевидно сте талантливи, има какво да покажете, действайте. Ние ще помогнем с разпространяването на информацията и на кличетата, за да може People's Choice, т.е. избора на зрителите да дойде в България, пък оставаме на вашето изобретение да спечели останалото. Ако мога да допълня, че всеки, който се интересува от допълнителна информация за състезанието, което се проведе в София, в Технически университет и в Бургас, в Природо-математическата гимназия, може да проучва информация на сайта за България spaceappschallenge.bulgaria.eu или на основната страница на състезанието spaceappschallenge.org. Значи там може да се информираме. Да, между другото, това състезание беше предавано наживо в интернет, онлайн, беше стримвано, така че тези нови технологии, между другото, не знам дали видяхте тези Google Glass, новите очила, които сега те първа ще дойдат на следващата година, те имат тази възможност за стримване, за предаване на картина наживо, аз право не знам на къде отиваме, много интересни неща предстоят. Може би да интегрирате, примерно, тази системата, за метеото да се включва директно в Google Glass. Принципно вече се прави от фирмата, в която работя. Ние вече правим такъв engine, с който да може лесно да се интегрират такива приложения. Страхотно. Страхотно. Ами, ако искате нещо да добавите, което не виждате важно, ако не да си пожелаем весел и светъл празник днес. Аз искам да благодаря още веднъж за вашата покана, да кажем за успехите на българските екипи, за всичките 6 екипа, които са печелят вота на публиката на национално ниво и са избрани от журито като най-добри. Пожелавам успехи, без значение на кое място ще се класират. Е много важно да вярат в своите успехи и така това нещо да ги мотивира по-нататък за участие в други проекти и да са много амбициозни. Благодаря за вниманието. Ами аз благодаря. Няма какво повече да добавя. Успех на вас и светли празници. Благодаря. Благодаря.